Чуваме ли се? Не знам. Ама мисля днес да пробвам някоя от игрите на Windows 7. Ето ги. Не знам на коя да пробвам. Имам шах и някакви други игри, които и аз не знам. Мисля да карам на случайен принцип. Отивай на Бакулка, да ядеш памука. Примерно. Отивай на Бакулка, да ядеш памука. На шах не съм много добър. Аз с белите ли с черните съм? Б. Записа върви. Чая да видя какви са опциите. Значи, ниво 1 съм. Що съм и... Last move, show. Добре. Значи мърдам пешка. Добре. Това е магически ход. Ей! Гледай какъв тарикат е тос. Тос ми взе офицера, което го прави труден за аматиране. Ама чакай. Аз имам още един офицер, който по дяволите. Добре. Охо. Мисли. Ха-ха. Тъпо. Каква ти е целта? Какво се опитваш да направиш? Ако можеш да ми обясниш какво се опитваш да направиш... Добре. Това ще бъде интересна игра. Ха! А той ме води с една пешка. Ако използваме таблицата за оценяване на... На, взимай. Царица... Да направим план да я вземем. Буклука знае какво се опитвам да направя. Не случайно избирам Windows 7, тъй като той разполага с тези игри. Имам и Windows 8 на този компютър. Аз този компютър съм го направил Multiboot. Зарежда две операционни системи. Тук мисля да играя безразсъдно. Без цел. Какво искаш да направиш? Обясни ми го. Обясни ми какво искаш да направиш. Всяко... искаш да ми обереш пешките? Я ми ела тук. Уникално. Един топ струва повече от
Офицер. Сега. Да направим план за тази пешка. Кончето няма пострада. Ама ако мръдна кончето... гледай къв си умен и ти. Май ти не си тъп. О, ти царицата ли си ми взел, бе? Глупово! Ау! Той има план да ме матира с... Аз имам само пешки. Ау! Къв мат. Сега какво искаш да направиш? Ау, ти искаш да ми вземеш топа. Аз съм само с цар. Кой искаш? То ще ми прави мат с кон и царица. Както гледам, не е толкова тъп на ниво 1. Много ми е интересно сега. Защо продължава? То ме матира. Миналия път го матирах с детски мат. Добре, ще пробваме отново. Срещу компютъра. Това върви ли? Няма да мога още един път. Жалко. Както гледам на първо ниво, не е толкова тъп компютъра. Защото се е случвало... Имал съм... компютъри, които ги правя на... 2,5. То какъв беше израза, не помня. Не помня какъв беше израза, честно. На 5 стотинки. Но все пак, има такива, които ги правя на 5 стотинки. Windows 7, за разлика от Windows 8, притежава доста качество и устойчивост при работа, за което ще говорим по-нататък.